ITV Partner. Вижте света с най-новите технологии. Директно от сателит във вашия дом. 30-те най-гледани телевизии с превод и още 300 безплатни сателитни канала. Навсякъде в България. Абонирайте се сега на нашия безплатен телефон 0800 12 500 и ще получите необходимото оборудване от малка антена и приемник. ITV Partner. Качество с право на избор.